Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars. Помните, предният път направихме раздаване за Brawl Pass и днес ще го подаря, тъй като нямаше много оставащо време от старият и затова с момчето се разбрахме да му подаря сега, след като се рестартира и почне новият Battle Pass. А за следващият сезон отново ще направим раздаване, като започваме от сега. Като за да се запишете и за да имате по-голям шанс, ще го правим във всяко видео. Така че от това и следващите видеа на Brawl Stars, за да се запишете, ще трябва да харесате видеото, да напишете коментар и да се абонирате за канала ми. Като много ще ме улесните, ако си напишете Инстаграма в коментара или някаква социална мрежа, за да се свържа с вас, след като ви изтегля. Така ще изтегля няколко човека от всичките видеа и ще изберем един победител за следващият Brawl Pass. А сега, нека си активираме моя и да подарим неговия, като буквално преди 4 часа е пуснат новият пас. Така, активираме. Опаля, ето аз и го имам. Бум! Уляля! И директно ни хвърли до... Охо! 16-то, добре. А сега нека гипнем и Brawl Pass-а на предният победител. Идваме тук, Supercell. Като той е единственият човек, който ми е приятел тук. Цъкаме върху профилът му, Donate и сме готови. А! Нещо не ни позволява. Доста странно. Може би трябва да бъде на линия, не знам. Еми, ще му пиша и ще се разберем с него. Просто в момента поради някаква причина не може да го получи. Но да, така става гифтването на Brawl Pass. Нека видим сега какво се случва с играта. Имаме и нов ранкет сезон. Тук какво имаме? Охо, XP даблари. И 15 коинс, вау. Добре, еми, да отворим новите неща, които имаме. А, между другото, Brawl Pass-ът, който му подаряваме плюс. Така че да си знаете. Опала. Тези отгоре да минем набързо. Отдолу имаме старт дропове за отваряне после. Този герой би трябвало скоро да го отключим. Маля с колко джемове ще нафармя. Опалянка. Вай, вай. 1900 обаче ми иска. Може би след като мина Brawl Pass-а, ще ги съберем. А той отдолу има. Добре, без проблем ще ги съберем. Първи стар дроп! Между другото разбрах, че съм изпуснал 100 легендари стар дропа или нещо такова. Но, както знаете, не си бях вкъщи, нямах достъп до телефона си. И нямаше как просто да ги взема. Всеки път изпускам такива яки неща. Още 100 такива, още един стар дроп. Ей, нямам късмет бе! Ай, дай ми нещо легендари! Кадем! Маля, от тези точки колко много събрах. Много реър. О! Е, стига бе! Тъмън се зарадвах. Пу! Да му се не види нищо яко от първият опенинг. Нищо, до края има време. Плюс, че скинчетата са скандални. Миналият на Годзила не успях да го взема, ама нищо. Ще позагрея с Нани, тъй като няма никакви трофеи. И ще ме пуска срещу доста слабички. Пък аз не съм играл доста време. Така че определено ще ми трябва малко загрявка. Оп, поизхарчихме малко пари, за да го вдигнем до Power 8. А пък... другото, което мога да направя... да вдигнем Search. Ето така. На макс левел. Перфектно. Освен това ще му взема един гаджет, който е Shield. Ето така. И Gear. Какъв Gear да му добавим? Или по-бърза регенерация. Мяш проме с Shield, тъй като до сега не съм взимал на никой. Готово. И изхарчихме доста от парите. После ще цъкаме малко ранкет и ще можем да го ползваме. А сега да започваме с Нани. Като честно да ви кажа,
Дори не погледнах кой е мапа, но... Добре. Ой, има още Ронари срещу мен. Сега ще ги изпържим. Айде! Въй, колко ми е странно така, като не съм играл. Здравей, Сладур. Я да го позагрея тоя малко. Аз мога директно да го изпържа всъщност. Ай, ама и той много боли, бе. И то адски много. Другото нани. Не успях да го оцеля. Казах ви, че ми трябва загрявка. Този долу умря. Сега му взимам всичките пауъръпчета. Този в храста. Не успях да го убия. Мъртъв. Пускаме. О, не. Мислих си, че това е автоматично, бе. Въй. Не знаех, че аз трябва да го контролирам. Нищо, той е мъртъв, откъдето и да го погледнем. Аз просто ще го изпържа. Ела, бе, балона Джия мръсен. Айде, умирай. Изи пизи. Да, определено трябва да потренирам с този герой. О, ние сега хубаво сме и на Уинстрик. Лесно ще вдигнем. Опалянка, втора игра. Не. Ей, гад мръсна. Изпекох го направо. Стара на препечени филийки. Нанито не е толкова лесен, доколкото виждам, обаче е мега мощен пък. Тук някой ще умре. О! Мечуса! Само ми взе пауъръпчето, тоя. Юлута трябва да се науча да го контролирам. А то останаха само двама срещу мен? What? Добре, пускам. Оп. Въй. На човека му стара лошо. Ама той ми ги взе. Нищо. Ей, сега умира. Ела тука. Хвана, къде хвана, бе? Оп. Още е жив обаче. Не успях да го ваншотна. Ей, наглец. А така. Лягай. Няма да ми взимаш пауъръпчетата. Изрод. Мале, за тимплей тоя герой ще бъде... скандално добър. Директно мисля да го пауъръпвам на 11-ти левел. Веднага що мога. Чакайте малко да се върнем. Стар дроп. Добре. Я да видим. За колко ще имаме? До 9. Ех да му се не види. О, това е много добро. Щитче. Или пък за повече демидж. Спрямо разстоянието. Ех. Как са ги направили двете крайности? Гадове мръсни. Но явно днес няма да мога да го левелъпна до 11-то ниво. Свършиха парите. Покрай апдейтите на Search. А между другото разбрах, че има някакъв нов герой. Ама... какъв е този нов герой? Нямам представа. Ще чакаме да ни се падне. Барли... разкарай се от мене. Оле майко. Колко криво. Оп. Тук ще се наям жестоко. Те половината умряха. Моля. Какво правите вие, бе, хора? Ехе, чакай малко, бе. Ай, сега май аз ще умра. Там стана бой. Добре, мъртъв. Мале, Барлито. Оп, той умира. О, не! Трябва да убием първо мечока. Така, долу. Сега ще му изпрати едно уче. Ето така. Зашлевих го. И го убивам. Лягай. Да, разбирам, сега са лесни, ама после ще станат труднички по някое време. Не отключихме ли нещо ново тука?
ново пинче и стар дроп, който е много много мизерен. Няма ли нещо готино в магазина? Аз имам 250 джема близо. Оле, мога да си взема скинчета! Аз имам такива точки! Ама... Това е като от Stranger Things! Кадем! Директно го купувам. Айде! Мале. Добре, най-добрата ми покупка. Сигурен съм в това. PSG майк. Което и да става PSG неща, не. Не купувам. Така. Ами, мисля, че позагрях. Къде отиде сега Едгар? Ето го. Да го пробваме с новия скин. Да изядем няколко човека. Елате, мамини златни. Оле. Не съм единствения със скин. Но определено изглежда много яко. Сега това какво прави котенце? А, драска. What? Пакост ли лакомство, а? Маля, ма тия пипала стават адски големи като шибът. Гледай го. Абе, разкари се, бе, котка гадна! Благодаря. Сега, нали знаеш, че аз обаче мога да скоча? Ела, бе, котко мяло! Мръсник такъв. Ще ме дебне. Този е с 4. Тегав тип. Оп. Ама я съм. Ах, опарих се мъничко. Ай, сега като ми зареди лута, той ще види. Съвсем мъничко. Ела тука. Барли. О. Ела. Йес, бе. Сладур. А ги издебнах само. Трябва ми друг култ. Този е заклещен. Няма да го преследвам. Има улт, трябва да внимавам. Че ако ме стъне... Може и случайно някак си да ме убият, ама... Не, не вярвам. Мале, 10 000 хелт, ема тука, бе. Няма да те чакам до утре. Охо, мъртъв си. О, голямото момче има улт. Леле, колко много хелт сваля. То сега ще го убие. Леле. Ужас, каква е тази зараза, бе? Има лут, не знам какво прави. Голям полшам. Фейл и джиджи. Долу. Първа игра, първа победа с Едгар. И някакъв мистер Иран къп направих. По принцип щях да снимам с монстъра на Brawl Stars. Обаче той сега е на море и няма как. Какъв е този дракон? Майко. Добре, аз имам повече кутийки. Давайте да ги лазим. Оп. Давай. Мале, какво се случва? Директно към центъра. И ще бия по няколко наведнъж. Ето така. Не. Ти атаки изобщо не ми харесват. Супер. Този сколко е горе? Някой трябва да ми дойде. Не виждам сколко е. С две. Май, не си заслужава. Трябва да издебна някой с повече. Този е с 6. Оле! Сърч, който и той е... доста силничък. Има power up. Не! Това не ми харесва. Този сърч може и да ме изпържи. Тук в краста би трябвало да има някой. Да. Правилни предположения. Ето го и роботът. Ето го и сърч. О, не. Бийте се. А, така. Мале. Ха, братле, и ти и аз можем да скачаме. Ама тоя. О, как го аутплейнах. Ха. Разкари се от тука. Животно. И сега какво?
Айде! Долу! Вай, вай, вай. Сърджа много лошо си го изигра. Изстреля си патроните и след това... Даде задна. Оп, стардроп. Нищо яко. Ще вдигнем ли? Би трябвало да вдигнем. Не. Мали, има бая да поиграем. 750. Добре, мога да го апгрейда още един път. Остана бе, апгрейдах ли го? What? Що показваш, че на 8? Нещо бъгна. Нищо. Доста добре. До края на паса би трябвало да го направя на 11-то ниво. След като направихме няколко доста добри игри, е време да преминем към ранкета. Като най-вероятно ще си загубя уинстрика, но няма значение. Нека видим, нокаут. Сърч просто е перфектен за нокаут стейджа. Ела тука. И дай на майка, не е зле. Опалянка. Айде. Тия двамата много ги мразя. Шилчето. Аз не си знам бутоните обаче. Така, пауър ръпвам веднага. Мъртъв, мъртъв. Оле, изи. Изи. Много, много изи. Какво се случи? Тия хора нещо не играят. Оп, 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 оп. Още един ранкъп. Тия двамата се самоубиха. Боц. Две в едно сме. Аз имам шилд. И той няма шанс с една дума. Долу! GG. Това беше много бързо. Как аз не съм стар плеера? Имам най-много демидж. Той има едно самоубийство. Се тая. Айде. Какво ще се падне сега? Хейст! Добре, ще взема Дайнамайка за хейста. О! Този нямам идея кой е. Айде, момци. Аз съм нинджа тук. Даже бях забравил, че имам скин. А това какво прави? Опа, не това бе. Оу, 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 оу. Той пък. Там нещо се включи. А така, преби, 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 преби. Гледай сега какво правиме. Гледай сега какво им се случва на това. А така. Мъртъв. Оп, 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 оп. Нека включа стънчето. Мале! Мале, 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 мале. Хай, хайпер чарджа, бе. Каквото и да правиш той. Аха, ставам по-бърз и по-мощен. О, стънчето, стънчето, колко добре му дойде. GG. Пак аз не съм стар плеер. Добре, този е направил доста демидж. Този тук, не знам, возил се с количката си. Оп. Да видим какво имаме тук. Джемове. И то доста джемове. Добре, сега поне Brawl Pass ще го минем без проблеми. Тъй като мога да играя. Brawl Ball. Оу. Тук е спорно, кое искам да избера. Те взеха Dynamite. Добре, ще взема Search. При това положение. И... Те имат доста странни герои. Ео, примото е добър. Ама... Пам и той е другия. Абе, аз помислих, че съм зайна майка. Исках да стъмвам. Ама уви. Включих си шилд. Добре, давай, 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 вкарвай, вкарвай. Браво бе, моето момче бе. Повеждаме в резултата. Колко мисчета направих. Къпвам се. Мъртви са и те май се отказаха. Оле, оле, оле. Пича си прави подигравка с тях. Пича си прави гавра направо с тях. Ева. Пак съм по средата.
Айде 500 XP за мен. И стар дроп, от който ще взема нищо. След 18 часа чак ще имаме още едно левел ъпче. И супер рер небе. Давайте да продължаваме с следващата ранкет игра Bounty. Айде нека сме за сърч. Да не фармим само Дайнамайка. А той вече Едгар също влиза в опциите ни за ранкет, ама на девето ниво по-добре да не го играя. Нека залагаме на по-силните работи. Илия? Този пич дали не е българин? Айде, къде сте? Някой ме спектейтва. Иска да ме притеснява. Ох, на тоя му се завъртат тия работи. Лошо. Тази игра ще отнеме време, обаче. Така, пауъръпвам. Никой не е умрял. Те убиха. Този е много, много мощен. С това, което оставя по земята. И стренджа, който имат. Оле, не. Притискат ни. Оле, въй! Какъв демидж и какъв рейндж, ама сега и аз вече имам рейндж! Май, нямам. Седи ли ми това? Не. Много лошо. Шилдвам се. Добре, то нямаш кой да ме убивам аз за всеки случай. Този умря, добре. Трябва ми малък левел ъп, айде. Много е мощен, много е мощен. Той им прави цялата игра. Той им прави цялата игра. Не трябва нашите да умират. Ей сега съм добре. Ей сега съм много добре вече. О, не, няма време. Браво бе! Нашия го перна! Доста демидж съм направил, нищо, че няма убийства. На мен идеята ми беше да ги шибам и да... и да апгрейдвам. В случая с Dynamite май би ми било по-лесно. Айде към следващата и последна ранкет игра. Чемграб. Чемграб, не знам какво искам да игра. Имаме Асасин, Midrange. Ай, ще взема Дайнамайка. Заради стъна, който имам с него. От има танк. Кофти. Асасин и той, не го знам какъв е. Айде, Сладури! Да видим. Това е мое. Оле-ле! Нашия АФК! Оп, изчезва от тука. Ага. Изчезва, аз изчезнах. Оле, жив съм! Не мога да повярвам. О, май миснах. Май, много миснах. Аре, бе, наш! АФК такова! Добре, разигра се! Тази ще ни бият. И не успях да го стънна. Охо-хо-хо-хо-хо! Не! Не, Кок! Как ме стънна, гледай на колко кръв остана! Убиха го. Мале... Те хубаво го убиха, ама... Едгар. Няма да го убием. Никакъв шанс, той има ют. Дали бе? Почвам да бегам!
Давай! Давай! Аре бе, нашите бе! Нашите бе! Не! Мале, това беше много добро! Ама... Аре бе! Аре бе! Бихо! Назад! Назад! О, убивам го! Взимай, бягай! Беги, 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 беги! Мали играта на века! Мали играта на века! То няма къде да отиде. Няма какво да стане, приятел. Няма какво да стане! 5, 4, 3, 2, 1! Айде бе! Гледайте сега демиджа, просто ще бъде скандален. 116 000! Уху! Лягай! Майко мила. Перфектна игра. За последна. Нова иконка, глупости, които не ми трябват. И 80 XP. Дайде да преминем сега на малко по-спокойните игри. А! То всъщност стрика си остава за солото. Не се влияе от ранките. Което е супер. Аз съм го забравил. Буквално не съм влизал в играта от много-много време, така че простено ми е. Ох. Този колко го мразя герой. Да видим. Да, на него ще му даде, а на мене не. Бедна работа. 7700 хелт. Пах ти животното. Как се очертава да го убия това нещо? ОМЗ. Разкари се или... О, не, умирам. Умирам! Не! Бах ти тъпата загуба. Замина ми уинстрика и така. Така, айде да видим сега какво ще направим. Да, да, пак ти си до кутийката, а не аз. Супер. Оп. Този е буквално моето ниво. Съдя прямо пауъръпа. Това на колко хелт го вдигна. Добре, аз след това ще го взема и ще се разкарам. Не, ще понаглия малко. Този... А! Не успях. О, бой! Няма да си измъкнеш, мъртъв. Това не знам дали си заслужаваше. Този с колко е? С 4. Добре, припада. Ама я ще припадна. Дръпна ме джинчето. Нищо. Трети завърших. Още две победи и 1000 XP идват в джоба. Пак съм на майната си. Ще ми идваш ли? Отказа се. Добре, не се отказа, ама ще умре. Защото е тарикат. Той ако направи, бе? Ой, това прасе, бе! Абе, ей! Какви са тия работи? Гледайте сега. Раз. А. А. Ева тук. Моля! А така, изяж се. Кво беше това? Пича, трябваше да е умрял. Преди да е мигнал. Явно знае какво прави. Аз не. Ех, керите сега. Добре. Пак преди него я щупих. Гадно венчилище, разкари се тук. Така, изхъби си атаките. Сега тая кутийка. Добре, оцелях с тая кутийка. Няма да се умира. Там става нещо. О, това е котката. Не! Ела! Умря. Супер. Ууу, котенцето. Не. Не искам да ме лутвам. Ще ми разкатае фамилията.
да разгледам за... Маре, влязох си на бой. Мац. О! Той пак какво прави тука? За спалец! Абей, Годзила! Изчезвай! С един... Ей са! Долу! Шоудаун! Къде избяга? Не! Три, две... Разиграваме! Гад мръсна, няма да вземеш кутийката. Ама, а, боли! Аз чури дали да не се жертвам. Оп. Добре. Сега в храста ли е? Да. Сега ще изчезеш, нали? Ах! Айде бе! Лягай! Приспам. Много ме тролеше с това въртене неговото гадно. Ама в крайна сметка се справих. Айде да видим тази игра как ще се развием. Има ли някой нагоре? Има. Абе, пфф. Приятел! Аутоем ли използваш? Не знам какво използваш, ама си много крив. Тия всичките ако ги взема... Оли ли, каква преднина! Мале, сладко, сладко! Разкари се тук, това е мое. И това е мое. Всичко е мое, от сега нататък. Никой няма да пипа. Долу ги взеха. Оп. Мали! Кво е това масло, дето пусна тази? Този е взел 3. Та ли бе? Пайпер е умряла. Ага! Избягам. Трябва да ги приклеща някак си. Не, аз да съм приклещеня в момента от 15 страни. Този има отвратително голям рейндж. А така. Добре. Сериозно ли? Не, ти няма да пипаш. Оле, не, Саша ми изпържи. Човека както не знаеше какво се случва, така и щеше да ме убие. А тази с огъня също е много проклета, нищо че само с един power up. Рейнджави гадни герои. Ей, сега ми зарежда лута и трябва да изпържа някой. Добре. Те се... Умрях. А! Въй! Добре, че му свършиха атаките. Бях се погребал сам иначе. Еми, GG. Изпълнихме си мисията. Плюс 1000 XP. И вдигаме 20 ранг. Охо! Плюс от купичките имаме бонусче тука. Ето така. Кинти. И още кинти. Можем ли да го вдигнем още, Едгар? Можем, разбира се. Бум. 10-ти пауър. Let's go. Еми хора, до тук ще приключваме с този епизод. Както ви казах, не забравяйте да се запишете за раздаването на следващия Brawl Pass, като се абонирате за канала ми, харесате видеото и напишете един коментар. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао. И до утре.